През онова далечно време, преди повече от 40 години, аз разбрах, че словото и театърът са моята мисия. Тогавашният отговорен секретар на вестник Септемврийско знаме в Пазарджик, Цветан Чалъков, публикува първата ми приказка. Излизането на вестника беше истинска радост за мене. Годината беше 1972, когато се осмелих да участвам в конкурс за написване на оригинална приказка. По това време да се решиш да предложиш творба и тя да бъде отпечатана, се изискваше смелост и голямо търпение. Даже чакане с месеци, за да може приказката ти да види бял свят. Може би това беше най-ценното. Да чакаш и накрая да те зарадват с добри думи за написаното. Спечелих конкурса и от тогава се заредиха книгите и сборниците с приказки. По същото това време постъпих на работа в Пазарджишкия драматичен театър. Тъкмо бяха пристигнали великите актьори Катя Паскалева, Милен Пенев, Иво Русев, Кирил Кавадарков и още много други имена. Именно от тях усетих магията на театъра. Година по-късно, когато се установих в Стара Загора, се запознах с актьора от Старозагорския театър Георги Фурнаджиев. Той ми въведе в културното общество на града. По това време поетът Таню Клисуров, журналист във вестник Септември, ми пусна първият материал, а Райно Добрев, журналист в радио Стара Загора, излъчи първото ми интервю, което пък се оказа връзка между мене и моята бъдеща работа. По това време се запознах и с моята съпруга Палмира, която се оказа, освен любяща съпруга, майка, но и съдник, редактор и най-ревностен критик на моето творчество. Станахме родители на две прекрасни дъщери, Деси и Петя. Започнахме и съвместна творческа дейност. Аз никога не се обръщам назад. Обичам да гледам напред в бъдещето, да мисля, да контактувам с различни хора. Не забравям и хората, които са ми помагали в творческата ми работа. Тези, които ми отвориха вратата към литературата, телевизията и театъра. Някои от тях вече не са между живите. Телевизионният режисьор Константин Варадинов, с което осъществихме първите си 2 филма за деца, излъчени по националната телевизия. Театралната режисьорка Мария Янкова, поставила първата ми куклена пиеса «Приятели на Слънчо» в Кърджалийския куклен театър. На голямата българска поетеса Петя Йорданова. На детските писатели Лъчезар Станчев, Стефан Поптонев и Радой Киров. Не ще подмина и литературната критичка Благовеста Касабова, която е неотлъчно със съвети си до мене и която ми издаде първата книга с приказки за деца. Съби Събев, един от добрите режисьори в българския куклен театър, който ми е поставил пиесите в Пазарджик, Хасково, Сливен, Търговище и Ямбол. С Митко се познаваме от доста време, от началото на моята творческа кариера като млад режисьор в Пазарджишкия куклен театър. Тогава, заедно с мои колеги актьори, направихме едно представяне на литературното му творчество за деца и имахме голям успех. Впоследствие в годините съм работил върху негови приказки, предназначени за театър, в куклените театри в Хасково, в Търговище, в Сливен, Ямбол, Пазарджик. Приказка на Сън или Рошлю и Кончето, Магаренцето Ритлю, Къде ми е зелената шапка или приказка за светофара, Шуши.
Това са все заглавия на представления, които са радвали малките зрители в театрите, в които съм работил и са ги вълнували с теми като приятелството, добротата и смекото си чувство за хумор, което са излъчвали те. Ако аз бях на твое място, щях да го възнаградя с един хубав претник. Минали поне какво това? Горица? Да? Не мога да горица. Така ще му причиня болка. А болката те прави още по-жесток и злобен. А злобата унищожава всичко живо. Не ще забравя и композиторите, с които съм работил през годините, някои от тях. Константин Ташев, Владимир Джамбазов, Кирил Маричков и още много други. Човешките качества идват и се доизграждат постепенно с годините. Нека не забравяме, че Творецът е преди всичко човек и всекидневното му общуване в обществото се сблъсква с какво ли не. Така е и с мене. Понякога изживявам мъка и страдания, която несъмнено предавам и на моето семейство. Страдам и като всеки творец съм лесно нараним човек. Не мисля, че някога ще се откажа доброволно от работата ми с децата в читалище Родина, където осъществяваме и нашата дейност, като издаваме и тинейджърски вестник. Те ме вдъхновяват. Те ми карат да се чувствам винаги жизнеспособен, а обстановката, в която всички ние живеем и творим, също е от голямо значение. Моята природа е така свързана с себераздаването, че не бих си представил живота си по друг начин. А какво по-хубаво от това да срещнеш вече пораснал човек и той да си спомня за онази кафява мравка от приказката, която с добро е победила злото. Понякога ми е болно, че децата по-малко четат българските автори. Нека те ги обичат повече, да четат тяхното творчество, защото по-благозвучен от български език няма. Когато Творецът влага в своето творчество искреност, когато мисълта и моженето му е изцяло посветено на неговите читатели и зрители, то няма пречка произведението му да успее. Театърът завърши, сцената е тъмна, тъгуват куклите, останали сами. Забравени, безгрижни, тука ще осъдмат. Има капот от очичките им ще реми. Прожектор засияе по нарисуваните быстри личица.
децата, но не държете